Футболните шампиони на България зарадваха своите малки фенове от София. Звездите на Лудогорец се включиха в демонстрационна тренировка в подкрепа на дейността на Детски научен център Музейко. В първото издание на Играй в Музейко, в което ще се включат известни на децата лица, участие взеха Клаудио Кешеро, Козмин Моци, Абел Анисе и старши треньорът на Орлите Георги Дерменджиев. Приходите от събитието ще подкрепят дейността на Музейко и ще спомогнат повече деца да се потопят в науката чрез игра. Аз съм Анелия Тоторова и съм директор-партньорство в Музейко. Страхотна инициатива днес. Малките деца тук ритат с своите любимци от Лудогорец. Разкажете ми малко повече за инициативата. Да, страхотна инициативата и благодаря на футболен клуб Лудогорец, че подкрепи проекта. За какво по-конкретно става въпрос? Музейко изнесе своите пътуваща изложба в Разград, в Лудогорието, което е напълно безплатна за посетителите на града. И в подкрепа на тази инициатива, това е благотворително събитие, което футболен клуб Лудогорец така прие инициативата да наберем средства, за да може изложбата да остане по-дълго в Разград и да радва децата и посетителите на града. Предвиждат ли се още такива инициативи? Като цяло да, тъй като, както виждате, много добре се прие проекта и решихме да стартираме инициативата Играй с. Тоест, колкото се може по-често, да каним известни лица да играят в Музейко, с Музейко и неговите посетители. Ще се включат ли други български клубове? В момента сме в диалог с тях, така че можете да ни следите и да очаквате изненади.